Благодарим ти, Цеци, за това включване. Сега директно от теб продължаваме темата тук с директора на Главна дирекция Гранична полиция Антон Златанов. Здравейте, господин Златанов. Радвам се, че сте тук. Здравейте. Добре сте ни дошли и да започнем първо с тази тема. Какво виждате вие като механизъм на работа и какво бихте казали на хората, защото да, вече не се изисква, няма такава проверка, не се изискват декларации. В крайна сметка обществото се стреми към влизане в шенгенската зона изцяло и това са две взаимно изключващи се неща. Хем да сме част от шенгенското пространство и равностоен партньор в Европа, хем да има 100% контрол на границите. Към момента такъв контрол няма на въздушните и на морските граници, но предстои, надявам се, скоро да няма такъв контрол и на сухопътните. Следователно няма как да се извършва 100% контрол граничен на тези места. Най-рогарите ние компенсираме с други мерки, т.е. по анализ на риска изключително сме насочени към пътуващите деца. Т.е. там извършваме чисто полицейски проверки, ние, които сме граничните полицаи, на летищата какво извършваме... Дайте, в например, отивам аз с моето дете или с моят племенник и какво? Точно така. Ами, има обходни двойки полицаи, те могат да са цивилни, могат да са униформени, това са гранични полицаи, които извършват анализ на цялото поведение, могат да беседват с вас, може да ви поискат документите, може да попитат детето. Нали, имаме такъв случай с дете, което е с двамата си родители, но не желаеше да пътува с тях в държава от Латинска Америка. Сезирахме агенция за закрила на детето, дойдоха и в крайна сметка това пътуване не се осъществи. Аз разбирам тревогите на българските граждани, особено на разделените семейства, в които има конфликт за правата на децата, че могат да бъдат изведени в държава от шенгенското пространство. Да, така е по принцип, но това е ситуацията. Аз съм убедена, че вие в професионалната ви кариера със сигурност сте се сблъсквали с такива казуси. Да. Как се извежда едно дете, не вижда майка си или обратно не вижда баща си? Тук искам да кажа, че има процедура. Нашето общество е свикнало да се извършва този 100% контрол от години назад. Това е процедура, която в другите държави от Европа не се е извършвала никога. Просто при нас така е било и сега хората трудно свикват с липсата на 100% контрол, но когато има спор за правата на детето, този спор се решава след подаване на искова молба в съда и съда е длъжен да се произнесе, като има възможност да се забрани напускането на това дете, напускането на територията на страната и ако родителя го изведе, вече би извършил престъпление. Така че това, което единия родител трябва да направи, е незабавно да подаде искова молба в съда, когато не желая детето му да напуска излиза. Страната. Сега има две хипотези. Детето вече да има издаден паспорт или да няма. Паспорт се издава при съгласието и на двамата родители. Ако вече има обаче. Ако раздялата е настъпила след това и неразборите и несъответствията между двамата родители, тогава родителят има право да заведе тази искова молба в районния съд по местоживеене. Съда ще се произнесе в 14-дневния срок, но незабавно ни информира и тази информация постъпва при нас. Къде я виждате вие, да? Имаме си информационна система, в която я виждаме. По време, ама така, в кой момент? Но трябва да има конкретика, нали, за пътуването на лицата. Мисълта ми е друга. След като няма проверка, извинявайте, след като няма проверка, аз искам да изведа детето си, обаче без баща му да знае, без неговото позволение. Той има такъв документ, обаче аз въпреки всичко правя този опит. Вече съм на летището. Какво се случва сега тогава? На летищата все още е по-лесно, тъй като все пак ние разполагаме с данните на всички пътуващи по резервацията на билетите и по полетната информация за всеки самолет. Да. Ние пътниците. Това би било проблем след време с сухопътните граници. Тоест не е проблем, но би било казус, тъй като вие можете да излезете към Румъния или към Гърция след време, когато няма граничен контрол и там ние не разполагаме с данните на всички, които желаят да преминат. Но реда е такъв. През районния съд информацията постъпва в МВР и МВР предприема съответните мерки. Да. Въпросът ми беше по-скоро за това, че е сигурно, че тази система до толкова работи, че тази информация веднага ще бъде достъпна за вас. Да, но все пак трябва полиция да има конкретика. Тук е въпрос на лична отговорност. Нали, всеки гражданин може по всяко време да извърши престъпление. Когато е уведомен, че няма право да извежда детето, тъй като съда се е произнесъл,
и той го изведе, това вече е престъпление и дава възможност на, не само на българските служби, но и на международните ни партньори да предприемат мерки. Това ще влезе в Шенгенската информационна система. Насякъде, където бъдат спрени за случайна проверка, ще се констатира, че родителят е нарушил съдебното решение. Да, надявам се да сме били достатъчно ясни и детайлни за вас, уважаеми зрители. Това е решението, единствено и само обръщане към съда в тази ситуация. В Европа също няма такава вече проверка, имам предвид държавите, които са в шенгенското пространство. Там няма такава проверка от десетилетия. Да. Сега, мигрантския натиск. Имаме си конспект от теми, господин Златанов. Няма как. Разполагаме с ограничено време, затова скачам веднага на другата тема. Какво се случва с мигрантския натиск сега? Позволявам си да кажа на нашите зрители, че в минутката преди да влезем в ефир, всъщност се замислих и ви споделих, че според мен, която не съм експерт, разбира се, и не работя вашата работа, ми се струва, че сега влизаме вече в пика на мигрантския натиск от гледна точка на метеорологичните условия. Така ли е и какво показват числата? Ние сме влезли. Аз многократно казвам, че мигрантския натиск в момента е овладян. Той не е спрян и няма как да бъде спрян. Всеки, който говори за нулева миграция, за нулев мигрантски натиск, ще ви лъже. Но той е овладян, т.е. намалял е към момента между 3 и 4 пъти. По всички спрямо показатели. Спрямо същия период, същия метеорологичен период на миналата година. Нали, ние правим сравнения месец за месец. Например, от началото на миналата година до днешна дата, до тази дата на миналата година, за тези 4 месеца, мигрантския натиск към нашата страна бил 36 000 души, сега е 10 000. Тоест, между 3 и 4 пъти по-нисък. Сериозен спад. Тези, които миналата година са успяли да заобиколят всички наши мерки по границата и все пак са проникнали във вътрешността и към изходите, и ние сме успяли да ги задържим, миналата година са били 2600, сега са 600 само. Така че всички показатели са добри, както нашите, така и на западните ни партньори, които също изследват, така и данните на турските колеги. Тоест, за няколко месеца ние се умяхме да покажем, че пътя през България е труден и мигрантите не го предпочитат към момента. За това говори и повишената цена, която каналджиите искат за преминаване през България. Тя е повишена няколко пъти. Само... Дайте число някакво ориентировачно. Има различни видове трафик. Има по-вип и за по-обикновен. Има и по-вип, да, зависи не знае кой какво може да си какво позволи. Какво случва по-вип? Каква е информацията, която имате? Стана ми любопитно. Ами да не ходиш пеша, да не ти се налага да прескачаш оградата, да те возят, да те возят през предварително уреден направо да преминеш през КПП-то, в тайник, например, или на кола или на камион. Ако си спомняте, скоро задържахме включително дипломатически автомобил, в който бяха укрити на чуждо посолство, в който бяха укрити 9 лица. Ето това е VIP. Там цената е най-висока. Най-ниска е, когато трябва да ходят през тая гориста местност, да прескачат огради, да тичат, да се крият от граничарите. До къде стигат най-високите цени, извинявайте, че ви прекъсна? В момента на човек за преминаване през нашата територия най-високата цена е 5000 евро. По-ниските са 1000-1500 евро, но те почти не са предпочитани. Само за една година, т.е. от миналото лято до сега, цените са средно. Средно се искат по 3000 евро на човек, за да премине през територията на България. Т.е. от Турция, за да пристигне в Сърбия. През България преминават. Коя в момента към днешна дата е държавата цел за мигрантите? Западна Европа. Германия, всяка... Австрия? Зависи от къде са мигрантите. Те преобладават от Сирия, има от Ирак, Афганистан и Марокко. Това са четирите групи, които преминават основно през България. Всяка от тях се стреми да стигне различна част от Европа. И най-вече, където вече има настанени техни близки, познати или приятели, натам се стремят и те. Но нашата цел беше да направим преминаването им през България все по-трудно и те да не предпочитат, т.е. да не планират маршрута си през нашата държава. И това се случва. Пак казвам, миналата година са били 36 000 за 4 месеца, от януари до април. Сега са само 10 000, тия, които сме успяли да блокираме на самата граница. Тези, които са ни заобиколили, прескочили и са успяли да преодолеят граничната ни линия, без гранична полиция да ги задържи, но някъде във вътрешността други колеги са ги задържали. Миналата година са били 2600, сега са 600. Тоест по всички показатели ние сме много по-добре
от същия период на миналата година. Прогнозата ви обаче каква е? Ще се увеличава ли този натиск през летните месеци? Готови ли сте за това, за да стигнем и до обезпечаването, кадровия ресурс? Да кажете за новите автомобили, които всъщност вече са пристигнали, доколкото разбирам, предстои вече разпределяне по места? Очакваме увеличаване, както е всяко лято. Нали, увеличаването започна още през пролета, но го държим в много ниски нива, което е и нашата цел и до момента се справяме успешно. Искаме така да продължим и през лятото, т.е. ще има мигрантски натиск, той ще се увеличава, но да бъде на значително по-ниски нива от миналата година, която беше рекордно тежка, специално до края на лятото, след което, нали, след нашите мерки, които предприехме, спаднаха нещата и те са, зимата беше пък една от най-леките. Така че очакваме такова увеличение. Ще се опитваме да го държим в такива параметри 2-3 пъти по-ниски от миналата година. Има ли хора, които да работят в гранична полиция? Преди да излязва във ваканция, депутатите, пак се захващам с тази тема, бяха увеличени с 30% заплатите на служителите в армията. Там обаче не спадат служителите на гранична полиция, нали така? Не, ние сме към Министерство на вътрешните работи. Така, трябва да има мотивация за тези хора. Имаме един процент, който липсва като доукомплектоване на хората. Така беше лятото. Имахме над 700 души недокомплект. Но в момента нямаме. Тоест, проведохме 3 много успешни конкурса през изминалата година и в момента щата ни е почти пълен. На 100%. Да. Много малко текучество, под 100 свободни бройки. На 7000 души имате преди, че гранична полиция е най-голямото структурно звено на МВР. И въобще едно от най-големите... Звучи като добра новина, между другото. Не очаквах, че този проблем е решен. Той е решен, но ако ние не го поддържаме, той ще се появи отново. В момента, дори на 10-ти, което е след 2 дни, влиза последната, най-новата школа, от последния ни завършил конкурс от над 200 човека, с които ние почти сме запълнили щата си. Но имайте предвид, че той е недостатъчен като цяло, тъй като в годините назад е имало многократни съкращения по различни реформаторски причини. И парламента прие действително отпадане на тази забрана. В момента очакване да ни бъде отпуснат този допълнителен щат от 1200 човека. И тогава ще се появят 1200 нови празни бройки, които ние трябва да запълваме. Като капацитета да се запълнят ще бъде от няколко години, тъй като трябва да се проведе конкурс, който продължава около 6 месеца. След това има около 6 месеца обучение. Тоест няма да е веднага, да? Не, и капацитета на година е най-повече от 400 човека да бъдат назначавани. Ще може ли обаче да запълните тези 1000 бройки с наличните като картина заплати? Имате ли, усещате ли проблем с мотивацията именно по отношение на възнагражденията? И ако трябва да има увеличение, какво трябва да е то? Естествено, че заплатата на полицая е от изключителна важност, тъй като все пак всеки един от нас храни семейство. При нас има и нещо друго, освен заплатата, и това е просто каузата, особено пък на граничния полицай. В гранична полиция работят основно хора, които са местни от граничните райони. Те са закърмени общо взето с тази идея. През годините, според мен, липсваше представянето, доброто представяне на тази дейност. В момента нещата се попромениха и ние усещаме и обществената подкрепа, и одобрението за нашите резултати. Независимо, че постоянно се изтъкват неща от миналото. Естествено, във всяка гилдия има и черни петна, черни овце, ние ги чистим. Но като цяло на последния ни конкурс за 200 обявени бройки се умяхме така да го рекламираме, че се явиха 650 кандидати. Тоест има желаещи. Добър показател. Сега ще пуснем в момента, в който ни дадат щата, веднага ще пуснем конкурс за около 400 души. И започвате да попълвате. И той се надяваме да се проведе успешно. Има желаещи да работят и така отново се издигна имиджа на граничния полицай до нива, че хората да искат да работят там, особено младите. Моята мисия и цел е да се отворим все повече към подрастващите, към децата, да презентираме нашата дейност. Имайте предвид, че клетвата на последния випуск, който завърши преди 2 седмици, отново беше на централния площад в Пазарджик и предизвика огромен интерес от местното население. Дойдоха много хора. Знаете, че откакто няма задължителна казарма,
клетвите, които едно време бяха нещо нормално, липсват. Ние затова изместихме клетвата на нашите випуски от полицейския център на, на централния площад на града и идват изключително много хора, деца от училищата и се радват. И да. Се палят по идеята. Господин Златанов, на финала сме даже трябваше да приключим, обаче бързичко искам да минем през обезпечаването, материалната база, високопроходими автомобили. Тук са вече в България. Успяхме да завършим изключително успешно и в много кратки срокове, тъй като това беше един забавен проект, който миналата година заварихме за 360 високопроходими автомобила. Имайте предвид, че при моите първоначални проверки миналото лято на границата констатирах гранични управления, в които площад трябва да има 55 автомобила в движение, за да може да обезпечаваме зоната си, пък там имаше 7 или 10, т.е. невъзможност за работа на колегите. Много ресурс вложихме, така че да приключим успешно този европейски проект с изключително европейски средства. Кога влизат вече 75% финансиране от Европейски съюз. Утре в 10 часа ще имаме церемония по раздаването на първите 40 чисто нови високопроходими автомобила, които веднага след това тръгват към българо-турската и българо-сръбската граница и още в утрешния ден те ще влязат в нарядите по охрана на границата. Честито, както се казва. На финала последен въпрос. Бързичко ви моля за отговор. Какво се случва с оградното ни съоръжение, с стената? Знаем, че една част не беше с камери, нямаше видеонаблюдение, имаше проблеми, разрушаваше се, пък отново се ремонтира и така. Тази ограда трябва постоянно да бъде поддържана. Ние имаме екипи, които всяка сутрин виждат дали има някаква интервенция върху оградата през нощта и ги поправят. Това са леките повреди, ако някой е срязвал или се опитвал да я преодолява. На други места, където имаше порои и свлачища миналата година, имаше проектна дейност и там в момента фирма с тежка механизирана техника извършва съответните ремонтни дейности, където има проблеми по оградата, се пази от жива сила. Видеонаблюдението, имаме, условно е разделена оградата на 4 части. В първа, втора и трета част на оградата има изградено видеонаблюдение. Нямаше поддръжки в годините, тъй като бяха изразходвани средства, но сега навсякъде сме възстановили средствата, има поддръжка и видеонаблюдението работи. 70-80% колко като... 100 км нямат 100 видеонаблюдение, км. Но за тези 100 км в момента в сайта за обществени поръчки е качена нашата поръчка за изграждане на тези средства и там успешно се надявам да завършим този европейски проект. Дано, ще проследим. Благодаря ви още веднъж за това интервю. Директорът на гранична полиция Антон Златанов в студиото на Твоя ден.